Защо при пълнолуние Луната изглежда по-голяма, когато изгрява и е все още ниско над хоризонта, отколкото в късните часове на нощта, когато се вижда високо в небето? Променя ли наистина Луната видимите си размери, или явлението, което наблюдаваме, е илюзия, която се дължи на зрителна измама? Видимият размер на Луната варира между 0,49 и 0,45 градуса, в зависимост от това на какво разстояние се намира от Земята по своята орбита. Това обаче е разлика, която човек не може да забележи с просто око, така че няма да я взимаме под внимание в днешното видео. А това, че ъгловия размер на Луната не се променя при движението й по небето, всеки сам може да провери, като вземе монета в ръка и се опита да скрие с нея лунния диск, когато се намира близо до хоризонта. И след това повтори опита, държейки монетата на същото разстояние от своето око, когато Луната вече е високо. Според една от добре приетите хипотези, Луната изглежда по-голяма, когато се намира на хоризонта, защото там размерите й могат да бъдат сравнени с тези на други обекти, които се намират на земната повърхност. Ефектът може да се сравни с известните кръгове на Титченър. Двете оранжеви кръгчета са с еднакъв размер, но изглеждат различни по големина заради размерите на кръговете около тях. Централното кръгче изпъква по размери след малките сиви кръгчета, от които е заобиколено, и се губи, когато бъде поставено сред големите, което влияе на представата ни за истинските му размери. Възможно е подобен да бъде ефекта и при Луната. Когато Луната се намира високо над хоризонта, размерите й се губят на фона на просторното небе. А когато е близо до хоризонта, обекти от земната повърхност попадат в полезрението ни, когато гледаме към нея. Отдалечени планински върхове, сгради, клони и дървета, смалили ъгловите си размери поради това, че са на голямо разстояние, могат да накарат Луната да изпъкне по размери. Има и други ефекти, които оказват влияние в случая. Свикнали сме, че приближаването на обектите към хоризонта е свързано с тяхното отдалечаване и намаляване на видимите им размери. Затова интуитивно очакваме Луната да бъде по-малка, когато е на хоризонта. Понеже Луната остава със същите размери обаче, това неочаквано запазване на размера се възприема като оголемяване на обекта. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и разгледайте останалите видеа в него за още интересни факти от света около нас.